Здравейте хора, аз съм Александър и днес ще играем на мод. Така, да започваме. Да видим, да се разгледам малко тук, няма нищо особено. Да видим сега какво има тук. Сега точно дойде, реши да дойде цирка. Само да не е дропър пак. Защото ми е писан дропър. Това съм го гледал, и съм го играл. Не, тук. Готово. Какво ли ще има тук? Абсолютно нищо. Тук има ли стоп за слизане? Да. И самолет реши да дойде. Направо. Това всъщност какво е? Ученик. Тук има чест. Това какъв е? Не знам този човек какъв е. Тук я да вземем да влезем. Само да се спомня нищо, защото как излиза. Старата е... той има такива тези хора. Бъртни. Тук може да се влезе. Я гледайте, End портал. Да видим къде ще ме спълне. Имам златен морков. Влязахме. Я да погледнем. Вижте къде не спалват. Вместо да не спалват някъде над лавата или някакво така, вижте къде. Tempt the redstone. Украсен се. Тук има ли нещо? Не. Това е клетката за мен. Като ме убият, ще ми сложат до жалкото прасе. Айде да се връщаме в нормалния свят. И сега... залагваме малко. Този клип най-вероятно... имам броня някаква в момента. Пак от тия. Този клип най-вероятно ще е кратък. Аз винаги обичам да е малко по-кратък, ама никога не толкова. Не е кратък, затова колкото толкова. Тук има паещини, не мисля да влизам, защото ще го изкачвам, но ще го минавам до утре. Какъв е тоя? Ще му падат гащите. Тук има въпросителен знак, това значи добре. Добро нещо, да видим откъде ще влезем. Тук има лук. Картини. Тази картина много ме кефи с скелета. Няма нищо особено. Дропър пак. Пак End портал. Тук има на база. Има книги? Да, има книги. Тук мисля, че ще се спомня нещо, но ще се изкарам. И къде имах сега отвара да не движим. Нищо не се вижда. Така. И там горе трябва да стигнем в момента. И ще ви покажа, ще видите като стигнем. Така да сега да тръгнем на там. Мисля направо да го направя на креатив. Тъй като ме мързи, сега да го скачвам. Невероятно ще падна. Защо тук не мога да се скача? Скочих. И видях се. Тук, там горе или тук? Тук трябва да го обикалям цялото тук, значи тук нагоре по тези стълби ще го направим. Паднах. Направо мисля ще го направя на креатив. И после ще направим един столк и ще го направя на пауза и до след малко. И така, вече сме горе.
Както виждате, има тази дупка, вода отдолу и така неща разни. После мисля с коня да скоча във водата. Да, ръчката захвърля, не знам. Тук има броня, ще взема синята, тъй като е по-яка. Така. Другата ще оставим, не ми трябва. Ще взема тази храна. И тук какво има? Същото, само че тази отвара е по-различна, ще взема и от нея. Само че искам ръка, затова ще взема този златен морков, който абсолютно почти нищо не ми даде. Ще се кача на този кон и да скачаме. Така, това ще бъде велик момент за историята на Майнкрафт. Или мога да се разбия в земята и корабът ми да умре. Ясно. Така, да пробваме. И... скак... Уахахаха! Ес, падах в водата. Беше яко. Не колкото очаквах, ама пак ставаше. Сега да изкарам този тъп кон до водата. Да си взема това. Ще се кача на него и вече съм по-бърз. И ще разгледаме на бързичко останалата част от тази работа. Аз мислих, но то само това е. Какво му стана на конят ми? Така, ако вляза с кон, то той конят не може да се побере, не може да се паяк. Това може ли да се изстрелва нещо? И бре, аз съм имал стрели, бе. Вещата, сигурно вещата ме убила. Яч храна, яч храна. Добре. Даже аз откъде имам стрели? Имам, нали взеха, да, вярно. Значи, аз съм конник. Да видим каква е бронята на този кон. Не знам. Тук горе има спалня. Как ще се качим горе? Мисля да се оставя този кон. Да оставя коня тука. Няма после. После, дано да не се отдалечи много, да трябва да го гоня. Я да видим как да се качим горе. Това с дропъра трябва. И гадост. Той тук си има стълбички. Хората не са се погризили за мързеливци като мене. Да не минават дропърите. Чикви. Има снежен човек. Не съм сигурен дали е лош и добър, ама май мисля, че е добър. Къде ми ще да коня? Я да го застрелям от тук. Ще му хвърля на стреличка. Само да изкопая. И сега. Как се разхожда миличка на воля. Оцелих колко съм добър. Съм най-добрият. Айде да скачаме от тука. Конче, ще ме хванеш ли? Скочих при гръдката ти. Защо не ме хвана? Хора, това ще заклипа. Надявам се да ви е харесал. Ще метне една стрела догоре. И до скоро. Аз го прескочих направо. И не го шарвали. И чао!